Ще се ме лекичка, чули? Ще се ме лекичка. Може ти слагаме това. were my eyes when I couldn't
Благословението за брачно спасението и Господу помолимся. Господи помилуй. Който си благословил и всяки ревенци на брачно Твоето обещание, само в Твоите Твои раби. Анастасия и Мила, пътни всяко добродел, мука и това вручение за тази мировица и Твоите раби. Обручава се Божия трап Анастазия, Божията рабиня Мила, в името на Отца и Син и Святаго Духа. Амин. Обручава се Божията рабиня Мила за Божия раб Анастазия, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Благослови Господи, това поставя, небесни благослови, нека Бога ни Господи, пресяст, Ти боящи се Господа. И удрихи сините Твоих мирна Израиля. благословено царство Отца и Син и Святаго Духа, Миром Господу помолимся. За Божите раби Анастасия Мила, които съчетават един с друг за брачно спение и за спасението им, Господу помолимся. За да бъде благословен този брак, както он е в Кана Галилейска, Господу помолимся. За да имат радостта синове и дъщери, Господу помолимся. Благослови Господи Боже наш, как си благословил Исаия и Сара души, Господи Боже наш, както си запазил моето в ковчега, запази ги, Господи, и както трите момци им дай Твоето благословение. Запази, Господи, раба си, Анастасия, рабинята си, мила и ги благослови, дай им плотно от робът и добри чеда, защото на Те подобава всяка слава, чест, поклонение на Отца и Сина и Святаго Духа, нине и пресно и във веки веков. Амин. Боже свети, който създал пръв човек от реброто му сетна направил жена и се е съединил с него да помощник него подобен, защото така е било угодно от Твоето величие. И сега, владико, сам простри ръката си от Твоето свето жилище и съчитай Твоите раби, Анастасия и Мила, защото от Тебе съчетават мъж и жена се и в съгласие венчае и да бъдат двамата една плът. Венчава се Божия трап Анастасия, Божията рабиня Мила, в името на Отца и Син и Святаго Духа. Амин. Венчава се Божия трап Анастасия, Божията рабиня Мила, в името на Отца и Син и Святаго Духа. Амин. Венчава се Божия трап Анастасия, Божията рабиня Мила, в името на Отца и Син и Святаго Духа. Амин. Венчава се Божията рабиня Мила за Божия раб Анастасия, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Венчава се Божията рабиня Мила за Божия раб Анастасия, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Венчава се Божията рабиня Мила за Божия раб Анастасия, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Господи Боже наш, слава и чест Ти венчая. Господи Боже наш, слава и чест Ти венчая. Господи Боже наш, слава и чест Ти венчая.
Също и Исус и учениците му. И като се привърши виното, казва Исус: майко, вино нямат. Имаше там 6 каменни дела и поставени за мире по юдейска обичай, обиращи по 2 или по 3 мери. И Исус им каза: напълнете деловите с вода и напълнете ги догоре. Тогава им каза: налейте сега и виното на стария сват. А когато старият сват пуснал водата, що се бе превърнал на вино, той повика мължените и му каза: всеки човек слага първо доброто вино. Като даваше тази обща чаша, съчетават се за брачно общуване, благословие с духовно благословение. Яко благослови си име Твое Отца и Син и Света Духа, и им преси на веките. Амин. Чашу спасения приему и имя Господне призову. Чашу спасения приему и имя Господне призову. Чашу спасения приему и имя Господне Сега ще обикалите около масата след свещеника, на всяка страна се спира, молите на него. Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
защото истинското венчание е в Божия храм. Господ казва, където са събрани в Мое име, аз съм сред тях, приемам тяхната молитва, тяхната любов. Бог и тук извършва това свято таинство чрез своите свещени служители. Обичайте се много. Това е, което Господ ни дава като първа заповед. Щом любов няма, казва, нищо не съм. Нека така любовта да запълни най-дълбоките глинки на сърца. Търсете се, мислете един за друг. Общуването между да ви интересува. Това е най-голямото богатство. Общуването между мъжа и жената. Да има какво да се каже, да коментира, да има емоции, смях. Това е великата идея на Бога, да се твори идеалното цяло. Мъжа и жената. Казва, което го има у мъжа, го няма у жената и обратно. Те взаимно се допълват. Мъжа действа с ума, жената със сърцето. Жената внася уют, топлина в дома, подредба с нейната нежна психика. Най-вече ви желая здраве, от днеска почва живота ви. Нека сега с вашата любов върнете с молитва към Бога да ви помага с вашия труд. Нека така повечето мечти и желания да изпълнят, защото младите се събират и мечтаят какво да имат в живота, на какво да се радват, какво да придобият. Нека така повечето неща да изпълните за ваша радост, за радост на вашите родители. Тук ли са? Децата, които след време ще дойдат от тях, с грижи и любов да се отгледат и възпитат. Това е безкрайното щастие. Детето е здраво, умно, с полезни навици, най-вече зависи от вас. Също и към вашите родители. Почти уважение, няма да делите кой на кой майка и баща, показвате за майка обич. Това ги прави страхотно щастливи, те от своя страна, така с повече грижи ще ги помагат и ще ги обичат. Напомнете и на вас здравите сме. Днес сте много здрави, кревна връзка, кревна рода. Вие сте гаранти пред Бога за тяхната любов, че тя ще продължи до края на дните. На родителите и на вас също обичайте децата си, им помагайте, никога акъл не им давайте, защото те са много по-умни от нас. Такова нещо, такава грешка не правете. Те сами ще си решават проблеми. Това е щастливото семейство. На всички вас, знаете, такива дни са много малко в живота ни, които ги помним до края.